Ще ходим у Джабфеста, след това тук. Ще ходим папкаме първо. Взехме кремвирши. Кремвирша ме гледа нещо много странно. Полина... Кое паля, малеки дупки, мамо! Асфалт чувалец. Не, да Приятно ми. Колега, колко часа е? Колко часа е, колега? Тебе заеба. Охо! Как сме? Как сме? Ще правим влогове днеска. Емо виж. Брат, от 20 минути ми се пика. Гледам наляво трафик. Как се чувстваш се? Бате, че ми гръмне п***. Вау, това го написа. Бате! Абе, кайте, бе! Къде сме? Ами там сме точно след преди това Дракон пицата, но ми казаха, че много хора има. Ще има раздават тук, кифтъчета ли раздават тук, бе, какво става? Ли раздават, кебабите ли раздават. Пускаме климатика и се молиме да минеме бързо. Но най-вероятно 15 минути ще минем. Няма да минем бързо. Ще минем бързо. Бяхме бързо. Не, минахме доста бързичко, това е найс. Не чакахме. Човек си ги гледат такива с моторите и някакво, нали, гледам, вие японски мотори, това вика, пича, що е с БМВ, викам, кита, японеца е вътре. За авторитета. Почне вътре. Чакай, да видя какво става.